Чували ли сте за канализиране при извличане на кафе? Не канабализиране, а канализиране. При извличане на кафе водата си намира най-прекия път. Търси слаби точки в кафе пука, на английския кафе пук, иначе в дозата кафе, която сме заредили в портафилтър. Ето как да избегнем това канализиране. Първо, разпределяме кафето равномерно. Някои баристи обичат да почупат така портафилтъра от ляво от дясно, за да разпределят равномерно кафето, но ние днес ще използваме дистрибутор. Това е аксесуар, който ни помага с дистрибутирането, т.е. разпределянето равномерно на кафето в портфилтъра, което ще ни даде едно гладко легло. Второ, след като сме дистрибутирали, трябва и да тампираме. Важно нещо при тампирането е натиска да е право надолу и да е равномерен, да не го изкривим. Не върти тампера, когато оказваме натиск. За въртане на тампера може да се получи след като сме отпуснали натиска с идеята да загладим леко кафето. Трето, хубаво почистваме ръбовете на портафилтъра, така че да може да пасне плътно. Последно да не забравим, пускаме малко вода да потече през групата, за да сме сигурни, че няма налепи от кафе, за да сме сигурни, че групата е чиста. Готови сме за една добра екстракция. Айде на здраве, без канали!